Ай, чакайте да бутнем картинките, защото това е по традиция. Бутни се! Бабо? Бутнах ги. О! Аз ще ползвам канг-фу. Моля те влез. Моля те влез. Сега, хора, защото избягах, ще направя reinforcement. Тоя. О! Тя служи трапче. Reinforcement. Окей, трябва да пътнем любимия манекен. Обаче как? Окей, трябва да слезем до хора. Трябва да слезем до! Баба! Взех си рейндж. И сега ми кажете, в кой контакт да бръкна? Той има ли контакти тази барака изобщо? What the? Защо има? Не. О, ето я. Ето я. Time to reinforcement. Reinforcement. Хил. Скриме се. Извърваме се, скриме се. Тя се качва. Reinforcement.